В тази хора, аз съм Мартин Гриш 354. Днес ще ви показвам едно не много вкусно нещо. Знаете ли? Доритос. Ау. Нищо. Те представляват едни такива триъгълни, като илюминат. Триъгълна форма. Ето пише Доритос. И сега ще ги опитам. Днес ще поседна и пак ще го пробвам. Ето, виждате ли? Много гори, защото са с чушка. Добре, друго още неща. Ето тук пише. Значи пише тук. Съдържа малки мазнини. Не е много вредно. А тук как са го направили? Доритос. Триъгълни форми, които са направени почти като някакви форма на илюминати или направени са от мазнини и от много лоши съставки. Царевица, растително масло, подравка с вкус на люта чушка. Суровата на прах съдържа млечни съставки, вкуса глутамат. Това е много малко нещо. Много малко да е люто. Вкусна чушка са го направили да има. Туто е триъгълно. Илюминат! Очаквайте новият ми клип. Чао!